Са. И здравейте, аз съм Живко БГ, с мен е Теди БГ. И сега ще правим кандидатура за сервера Infocraft, как беше? да, Infocraft. Там и аз съм 14. Аз съм 14. И сега ще покажем какво сме направили. Кандидатурата е обща. Значи сега, тук често за начало его. Автоматичен. Чай, Влез вътре, покажи. чао. И сега, Влез вътре, покажи. Влез вътре. его. Тончен. Ала, Тук с ръчката. Я ти са. Его сега, тази къща. Начална къщичка, някаква малка. Да. И сега, тук отвътре има често на тавана, не са пълни. Тук Доста са, честовете не са пълнени тук. да, тук ферми за картофи, за моркови, В тия неща, в принцип, има каквото е показано. да, тикви, дини, хуит. Тук едно кладенче. И сега тук enchanting table, 30 лева. Енчантни нещо, и аз съм енчант също обаче. Его 30 лева. Sharpness 3, Breaking 3, Knockback Damage. Измене Sharpness 4 от Breaking 3.02. И това са, Тия тук са пълнени вече. да, тук, нали, Едното тия е животните, нещо, което се кокошки, размножава. крави. И това бяха нещата. Дето сега сме правили тук. Надявам се да ни приемеш BG лого. В салона BG си. сервер. Това е майче. И това беше, аз бях Живко БГ, сме беше Теди БГ, кандидатурата е обща. Аз съм 14 на 13 и до скоро.